Срещу нас стояха шампионите на Европа. 80-та година. Нотингъм Форест. Но това не ни спира. ЦСКА атакува. Гол! София експлодира. 1-0 за ЦСКА. Но това бе само началото. ЦСКА тръгна към Англия. Към сърцето на шампиона. Пълен стадион. Натиск. Мълчание. Всички чакат грешка, но я правят те. Гол! ЦСКА вкарва и в Англия. Шампионът е на колене. Трибуните онемяват, а червените празнуват. 2 мача, 2 гола. 2 пъти Европа мълчи. Червените не играят срещу историята. Те я пишат.